Аз съм Мишо, занимавам се с ремонт на китари, също така и с правене на ефекти. За китара вече сигурно от повече от 10 години, със сигурност. И марката ми, бранда ми, така наречения, се казва Mojo Gear, а работилницата е китарна чакръкчийница. Завършил съм музикална педагогика в Софийския университет, Климент Охридски, и никога не съм предполагал, че ще се занимавам с това, което правя в момента. Обичам китарите, естествено. Това ми е страстта. Неволята ме накара да се занимавам с това нещо. Не е било планувано. Или както има една приказка, ако искаш да разсмееш боговете, кажи им за плановете си. Така и в моя случай никога не съм го планирал. За мен най-големи предизвикателства са точно тези ремонти, които сега за пръв път трябва да извърша. Тук в тази работилница ремонтираме музикални инструменти, китари, електрически и акустични. Като идеята е, че не произвеждам китари, но извършвам ремонти. И затова и чакръкчийница, тъй като изправяме проблемните китари. След като завърших специалността си, аз имах китара, имах си не една, мисля, че имах две вече. Първо започнах да се занимавам с китарните ефекти. Това също не беше планувано. Просто си купих един фъз ефект от UK, който имах огромни очаквания и може би неточни очаквания към това какво ще прави. И реших, че трябва да го отворя и да видя защо не прави това, което искам. И оттам буквално влязах с двата крака в заешката дупка. Имах големия шанс, че баща ми е такъв техник, радиотехник, или завършил едно време радио и телевизия и работеше докато бях дете в военния завод в град Разград. Общо взето проведах един разговор 2 часа с него по телефона да ми обясни какъв е този елемент, какво прави в схемата и така нататък. И той ми каза, аз съм изненадан, че искаш да се занимаваш. Това, нали, не очаква. Каза, не очаквай, че ще се получи. Нали. Беше доста скептичен, но все пак ме отдели 2 часа с обяснения и истината е, че няколко месеца по-късно вече си бях направил първия фъз, който си го направих така да звучи както аз искам. В тази връзка мога да кажа само, че всичко е желание. И упоритост и просто неуморна работа, докато постигнеш това какво искаш. Всъщност аз започнах с ефектите, започнах да ги правя и вече имах няколко модела, които предлагах, но някъде там, помежду тези неща, имах и китари, които имаха нужда от ремонт. И разбира се, отидах при човек, който се занимава с това, с много добро портфолио. Аз бях проучил човека и така очаквах, може би пак отново очаквах твърде много. Нали, обикновено това са явно причините за разочарованията, че очакваш нещо, което не може да се случи точно така. От друга страна, той направи някакъв ремонт, който аз не бях доволен, не отстрани проблемите, с които аз се бях сблъскал и бях доста разочарован. Инструментът беше много ценен за мен, една акустична китара, която до ден днешен имам и ми отне доста години да стигна до нивото, че да мога да се ремонтирам, защото имаше проблем още при получаването. Разбира се, аз с моя си инат просто си реших, че що да не почна и с това да се занимавам, без това вече имам някаква техническа основа, която си бях натрупал и някакви инструменти за другата дейност, която се занимавах и просто разширих още малко гамата от инструменти, поръчах още джаджи и малко по малко започнах с моите китари, после на близки приятели и после просто имах късмета да попадна на хора, които ми помогнаха супер много с това, че ми се довариха, с това, че ми направиха, може би, реклама, защото бяха хора, които са важни в гилдията и оцениха това, което правя и по този начин, може би от останалостта, както е по най-истинския начин се случват нещата, успях да имам работа в тази сфера.
И колкото повече работа има човек, толкова по-добър специалист става, защото никой не може да се заблуди, че от един ремонт, от един проблем решен, ще достигнеш до някакво съвършенство. Всичко е... Аз му викам, както и тия лечители, те според мен, за да станат лечители, първо познават болката. Значи първо трябва да опознаеш болката и може би да я изпиташ. Проба грешка и неволи, докато и огромно желание, четене, гледане на клипчета, защото в днешно време имаме огромна база от неща, с които огромна база от информация, с която разполагаме, просто и да се опитваме да се учим от своя опит. Защото това, което работи при един човек, няма точно по същия начин да се работи и при теб. Не смятам, че съм в състояние да дам съвети на хората, но по-скоро за мен това работи. Че когато искам нещо, просто трябва да опитвам. Това, което ме кара да продължавам за сега с тази работа и с тази дейност, може би на първо място е това, че по този начин съм близо до едно от любимите ми неща, които съществуват, китарите. Нали, тази моя страст е до голяма степен задоволена и да не кажа, че съм даже разглезен, защото се докосвам до толкова много китари, които в противен случай никога нямаше да имам възможност да държа в ръцете си. На второ място, ако мога да кажа, е, че изпитвам вътрешно задоволство от свършената работа. Просто работил съм естествено като всеки човек, всякакви други работи, не толкова много, но да речем, работил съм като нормален продавач на нещо, в случая на музика, което беше пак прекрасно, на дискове и на плочи. Там също има задоволство, пак е готино, че е до музиката, свързано с музиката, но ти нямаш такъв принос. Ти не можеш да видиш на някой по този начин усмивката, след като си поправил и решил проблема. И наистина си го изслушал и наистина си разбрал какво него лично го смущава и си се опитал и си го направил. Може би точно е това задоволство от свършената работа. Че знаеш, че днеска си свършил нещо прекрасно. Поне ти така го усещаш. И съответно ако хората ти го кажат, нали, и така го потвърдят, защо почнах да правя това нещо? Как така стана, че аз почнах да лекувам китарите, нали? В кавички, но то до някъде е такова. Мисля, че всеки човек има някаква, да не кажа предопределено, защото това звучи ограничено, но сякаш, че Вселената така намества нещата, че да сме полезни с нещо. Може би това беше нещото, с което аз бих могъл да съм полезен, макар да ми се искаше да е друго. Честно казано, ми се искаше да имам домашно студио и да записвам музика и да... Може би един ден ще стане. Аз не казвам, че няма да стане, но така се наместиха нещата, че да съм полезен в този момент. И го усетих някакси с интуицията си, разбрах, че работи. В крайна сметка е добре да се спре човек и да не е всичко логия, да се профилира в няколко неща, които иска да прави, да е ефективно и да си струва в крайна сметка, защото не можеш да правиш абсолютно всичко. Сблъсквал съм се с доста заплетени случаи. Понякога е супер смешно как като китара влезе тук, човека ми обяснява как тя прекъсва. Просто при електрическите китари имаме компоненти, които чисто механично се изхабяват и се чупят, нали? Той ми казва, тя прекъсва. Обаче аз все пак, като влезе тук китарата, трябва да го потвърдя, включвам я, искам да видя, да установя защо прекъсва, защото има няколко причини, нали? Обаче тя магически, влизайки в това помещение, вече не прекъсва. И нали, много пъти се смеем как е възможно това нещо, случва се постоянно. Нали, те като влязат тук и се излекуват. Нали, това е една комична така, страна на нещата. А пък аз без да установя проблем не мога и да решавам проблем, защото това означава тръгни под мен и сега всичко е така просто, самоцелно. Имал съм много странни случаи, просто необясними. Последния път, ето тук, преди няколко дни просто, една китара по този начин. Идва тук, човека ми казва, а пък това е човек, на който аз бях ремонтирал китарата. Бях му направил много готини неща по грифа, по праговете, тя стана удобна и така нататък. Какво друго правихме? Основно по грифа.
Обаче той отива на репетиция с тази китара и е супер надъхан, вика супер, удобна, много ме кефи, обаче почна да ми прекъсва Жака. А Жака не съм му го правил, той си беше отпреди, но при телекастерите има един момент, че това, което държи Жака, самия плейт, се разбива много лесно и там има един луфт. Подозирах, че е от Жака. Обаче идва тук и само замервам с уреда и първо, че включихме и тя заработи. И не прекъсва. Викам сега какво да правим. После замерих с уреда, насякъде има верига, няма прекъснато нищо. Обаче викам сега, няма да го върна и той после пак да се разходи. Отворих я и видях, че сигнала, жичката, която е за сигнала, всъщност се е накъсала и само едно връхче я държи. И тя на моменти явно дава добър сигнал, а на други моменти дава голямо съпротивление и сигнал се влошава. И има такива заплетени случаи, които се решават супер лесно и са супер банални. Но интересното е, че аз се профилирах, тъй като в началото бях по-популярен с това, че правя ефекти за китара и хората разчитаха на уменията ми в сферата на електрониката. В смисъл, аз не съм такъв специалист в електрониката инженер, но там ми беше страстта в началото и го разширих малко, като започнах да навивам и адаптери. Това също ми беше страст. Аз много обичам да експериментирам, нали, много обичам тембрите. И за мен китарата и гласа на китарата са много важни. И за целта започнах да експериментирам и с различни адаптери. Това е едно от нещата, които всъщност е специфично за тази работилница, че ако ти е прекъснат, да речем, адаптер, аз не само, че мога да го подменя, но мога дори да възстановя стария. Но с времето ремонтите, като че ли, които поемам, стават все повече. И отделно ограничих някои от нещата, с които исках също да се занимавам, но осъзнах, че е много стресово да искаш да си специалист в толкова широка област. Просто това е невъзможно и както виждаме на Запад, ако отидеш в един сервис, там извършват това нещо. Няма както в България, отиваш в този сервис за колата и там ще ти оправят и ламарината, и двигателя. Да, хем стават повече, хем някои от дейностите отпаднаха, като работата по усилвателите. Честно казано, с времето работата по ефектите като че ли беше изместена. Не, че все още не правилно, примерно много често имам такива запитвания, можеш ли да ми изработиш по поръчка един ефект, нали, за мен, което в началото много ме изкушаваше и го приемах с отворени обятия, но после разбрах, че аз не ми отнема много време да разработя нещо качествено. Това не е шега. Да изкопираш една схема, която вече съществува, е възможно много бързо, защото тя вече съществува. И въпреки това, пак трябва да минеш през много проби грешки, докато изчистиш какви части да употребиш. Защото ти знаеш схемата, обаче там има 5 вида транзистора, които можеш да сложиш. Драма. Това е направо бич, нали, смисъл. Как да избереш само една? Значи, ако трябва да избирам една китара, може би бих избрал някой акустична китара в такъв случай, защото те имат... Там е наистина голямо изкуство да създадеш добре звучаща акустична китара. Не, че другото не е. Може дори да се спре на някоя електрическа. Просто... При китарите има едно нещо, дето ти ще усетиш, че тя кликва с тебе. Сякаш, че отговаря на това, което ти търсиш. Аз затова те всички ме питат. Искам да си избера китара, какво мислиш за това? Викам, човече, това е едно да ме питаш, тая жена, какво мислиш за нея? И после ти ще си с нея в едно легло. Ти ще се оправиш с нея. Какво ме питаш мене? Тя трябва с тебе да се разбира. Същото е с китарите. Тя ще ти кликне по нещо, ще издаде, че това е твоята китара. Но понякога не е въобще най-скъпата. Понякога така се случва, че има серии, които са по-евтини и ти си казваш, пробваш по-скъпите. Аз съм си оговорил с много хора. И викат, не само, че ми е скъпа, обаче на всичкото отгоре и не е това, което... Тая по-евтината, лака и беше точно такъв, какъвто искам, праговете и бяха височината, която искам и усетих нещо, че това е. И трудно е да се обясня, но според мен няма да знаеш преди да ги пипнеш. Затова на всеки казвам, да, помогни ми да си избера китара, ми върви и ги пробвай. Това е. Какъв е иначе смисъл на тия магазини? Физически. Иначе всичко онлайн ще се пазаруваме и няма да има никакъв смисъл. И ми вика, ама ти да видиш дали има някакъв проблем. Проблемите са отстраними. Това, което не е отстранимо е, ако тя не резонира по начин, по който трябва да резонира. Ако не пее. Защото ако не пее, какво ще направиш? Ще измениш адаптерите, нищо няма да постигнеш. Това не помага.
Това е все едно един човек, който не става, примерно да му сменим дрехите само. Няма да помогне. Значи ако сега някое дете, примерно, или тинейджър, или някой, който просто няма опит с китарите, гледа това и се чуди как да подходя докато си избирам китара, какво да гледам първо, бих му казал, гледай първо да ти харесва много. И просто да искаш да я хванеш и да свириш на нея. Това е първото. Това е като, пак ще дам този паралел с любовта, нали, с връзките. Нали. Ти първото, което виждаш, е визията на един човек. Много време ти отнема, за да стигнеш до това как той мисли, как са му ценностите и така нататък. Но първото, което виждаш, е ти дали те привличат. Същото е с китарата. Ако тя не те привлича, дори цветово гледай да ти харесва. Ти сега я избираш. Вземи я този цвят, който искаш. А не да ми кажеш, аз тая взех, обаче само дете не е цвета, който искам. Да, ама защо? Ако имаш възможност, вземи цвета, който искаш. Нали, тъпо звучи да ти го каже майстор, обаче аз ти го казвам, защото аз мога да оправя другото. Ама цветът ти да го сменим е безумна инвестиция и излишна. Другото много важно е. Виж грифа дали ти е удобен, защото тая ръка да ти имаш, тя не е моята ръка. Аз си спомням, когато си купих първата хубава китара електрическа, аз, тъй като не съм китарист по принцип, но винаги съм свирил, просто не съм завършил това. Отидах с брат си, защото брат ми завърши точно китара и е много добър китарист. И той ме посъветва в правилната насока и никога не съм съжалявал. До ден днешен е една от най-хубавите ми китари. Така че ако имаш човек, който е китарист около тебе, е приятел, послушай го. Но гледай да ти е удобна и гледай да ти харесва. Защото ако ти каже тази, но тя на него му харесва, а на тебе не ти харесва, пак е проблем. Не знам вече за цената, това зависи какво можеш да си позволиш. Аз бих казал, дай си всичките пари, които имаш. Първата ми китара, това е интересно. Красива китара, която ми изкара ми акъла, като я видях, беше под леглото, до ден днешен си спомням, в един кейс се държеше и спомням как и миришеше точно. И изкарахме от кейса и тя имаше едно такова зеленикаво вече, като мухало на някои от елементите. И първото нещо, което реших е, че трябва да я почистя просто и да лъсна. И заприлича на китара реално и свирахме, обаче като видя баща ни как се мъчим с нея, ни купи първата хубава електрическа китара, която беше Пиви. И тази я размених за едно колело. Трудните неща, които правиш за първи път, да премахнеш това парче дърво отвътре, знаете как акустичната китара, имаш един отвор, доста ограничена визия имаш какво се случва с огледала, с светлини и тия инструменти, с които работиш, ти работиш с лепешката. Първо трябва да премахнеш при ремонтите това, което хората не си дават сметка, било то прагове, било то нът, било то лак, нали, тия, които прелакират, аз не се занимавам с това, но ти първо премахваш съществуващ стар лак. Далеч по-трудно от това да създадеш първоначалната, примерно да сложиш праговете на чисто новия фретборд, който за първ път с пресата влиза. Когато премахваш вече нещо, там има риск, нали? Чисто козметичен. А пък при този ремонт на акустична китара, да премахна плейта, да сменя плейта, което е отдолу парченцето тънко дърво, е още по-рисковано, защото мога да нараня целият топ тъй като се използва висока температура, нагряване. Получава се изсъхване на материала, той може дори да се раздели, защото двете парчета на листа, който е топа на китарата, на акустичната, те се свързват точно там. И когато го нагрееш много, те почват дори да се раздалечават. И обърна внимание, че този човек, въпреки че беше най-големият специалист, сега не му помня името, няма смисъл да го кажа, но той беше един от най-големите специалисти в Щатите, на когото доверяват едни от най-специфичните ремонти, най-така скъпите Pre-War, Martin 42 година, примерно, му дават да ремонтира. И той каза, той си водеше някаква статистика, каза, в началото, като започнах, на 5-1 беше брак. На 5-1. Сега века съм го докарал до 20, на 25 една е брак. Но пак има една, която е брак. Но това не означава, че ти не си се трудил. Ти пак се трудиш. Но просто става нещо. Ти не знаеш това дърво как е залепено, дори не знаеш и с какво. При такъв тип Мартин ти знаеш, че това е Hide Glue и това е качествено лепило, което като нагрееш, то ще реагира. Но при много от инструментите, с които в днешно време те са масово производство, имаш лепила, които са супер
тежки, те не се влияят от топлина. Ти не можеш да ги разтвориш толкова лесно, нито с пара. Ако е епоксидна смола, спука на тия работата. Общо взето. Там е едно пилене, изчегъртване, едно ужасно такова. Така че този тип неща, където за пръв път се сблъскваш с нещо. И тук трябва да кажа, че един такъв ремонт, който отлагах дълги години, заради който почнах да се занимавам сигурно с това, беше на моята лична китара. Имам чувство, че неволята движи човека и човечеството. Ти ако нямаш проблем, няма и да тръгнеш да решаваш проблем. Ти просто ще си стоиш там. Аз имах проблем, отидах при друг човек, който имаше реноме и така нататък, защото това е най-ценната ми акустична китара, която аз обичам. Тая китара, аз деца вика, умирам за нея. И исках да знам, че това ще е най-големия професионалист. А той въобще не можа да го реши, нали, проблема. И не знам дали изобщо се опита. И това беше всъщност най-трудният ремонт, който аз не си позволих първите години да го извърша, защото той не ми беше изобщо в възможностите. Аз по принцип с акустичните китари навлизах по-бавно. Докато електрическите, логично свързано с другата ми дейност, бях по-смел, тъй като особено по електрониката нещата са ми много по-ясни. Те там са и много елементарни. Но този тип ремонт трябваше всъщност да извърша ресет на нека, което представлява да промениш ъгъла на грифа спрямо тялото, а пък за да се направи това, тук имах голямото предимство, че това е болтон китара, което означава, че е с винтове, обаче е една много странна технология на Guild, която включва GraphTech, елементи вътре, няколко винта, но въпреки това трябваше да отнема част от дървесината много финно с лето, за да променя ъгъла и след това да коригирам чупките, които се бяха случили. Този тип ремонти лично за мен са най-трудни. Лично за мен. Може за някой, който е специалист в тази област, това да е като разходка в парка, но това не означава, че няма риск. Риск винаги си има и може би трябва да го казваме в началото на хората, защото ми се е случвало, извършвам даден ремонт, който е доста инвазивен. Там пилим, то реално използваме инструменти, които са груби. Маскираме много добре всичко, колкото можем с тейп, но винаги може да се получи нещо. И това мисля, че е редно да се каже, за да се знае, че и като знаеш, че е възможно да се случи, и когато човекът ти каже, окей, ако се случи, ти по-малко ще трепериш, докато го правиш. А иначе, ако знаеш, че това не трябва да се случва, нали, имам чувство, че е много по-вероятно да го направиш. Със сигурност имам такива случаи, когато не съм постигнал това, което съм искал. Не си спомням, нали, да съм имал проблем с хората. Сега тук трябва да кажа, че хората, които ми дават инструментите си и китаристите като цяло са друг калибър хора. Тук винаги съм имал работа с много възпитани, интелигентни и приятни за общуване хора. Това ми е благословията на тази работа. Мисля, че съм имал няколко такива случаи, където не съм се справил на много високо ниво и мисля, че точно там в последствие станах много добър. Разбира се, имал съм много издънки, примерно почвам да правя нът от кост и той става перфектно, до края вече изглежда добре, вече тъкмо ще го полирам и го полирам, да речем, изглежда и лъскав и е прекрасен, цвета съм го мачнал да отговаря на някой елемент от тялото на китарата или грифа, или инлей, дали да е жълт, дали да е бял, избираме. И накрая просто виждам, че една от струните е леко висока и решавам да се режа още малко слота с нож, който е подходящ, нали, с точния гейдж и отрязвам, обаче костта е много твърд материал. Някои не са толкова, но някои се пукат. И той вече е изработен, перфектен и се спука. И ти няма какво да направиш, освен да почнеш от начало. Мисля, че повечето неща са поправими, аз не се сещам за непоправимо. Обаче ето, примерно, ако нараниш лака, той реално е поправим. Обаче толкова безумие е да се прелакира цялата китара, да се отстрани оригиналния лак, който може да е много ценен, между другото. Може да е някакъв нитро лак, който ти си избирал точния тон, а марката е забъркала този тон и ти не можеш да го... Дори много добри лютиери, които бладисват страхотно, се затрудняват да постигнат точния тон. Най-важният елемент от китарата или част от цялата верига, която е най-критична и най-важна, може би пак ще има разлика според това дали е акустична или е електрическа, но бих започнал от грифа. Мисля, че това е най-големият елемент, буквално най-големият елемент, който участва в звука и в вибрацията и така нататък. Да не говорим за удобството и за ръката ти, нали, че е най-персоналното нещо, това, което хващаш.
зависи от китарата, но сигурно над 50% със сигурност от звука идва от грифа. Аз не съм специалист в тази област, не съм влязал още в тази заешка дупка, де се вика. Може би един ден и това ще се случи. Приемам го като вероятност и възможност, но за сега просто ми е страст. Следя хора, които имаме страхотни български лютиери, между другото, които произвеждат инструменти и така. Но това не означава, че техните инструменти пак не идват тук за ремонт. Как ще го направиш по-евтино от тия, които са те са автоматизирали процеса. Те дори за многото нещата не използват хора. И ти с ръчници труд да си по-евтин, това е изгубена битка. И всички, които го правят това нещо, трябва да го знаят, че ако искат да конкурират Харли Бентън по цени, няма да стане. И затова, като че ли с годините, макар че ето аз правя адаптери, навивам ги, съм осъзнал, че ако купиш даден инструмент с оригиналните му адаптери, има някакъв чар в това да ги запазиш. Но не беше случая при мен, аз ги смених на всичките си китари. Така че това е спорна тема, да. Аз съм фен на Лео Фендер като личност и като инженер, защото той е, освен инженер, той е създал нещо огромно, нали? Всички знаем какво е създал, но той е направил уникални усилватели, освен че е направил и китари. Огромен фен съм на това, което е оставил той след себе си. Да, аз харесвам това, което Лео Фендер е направил, чистия тон. Постижението му в чистия тон, защото това е по-трудното. Много по-лесно е да накараш нещо да криви говорим за усилвателите и за Signal to Noise Ratio и за Distortion и така нататък, като лоши, те са лоши параметри. Колкото повече дисторшен имаш при един hi-fi усилвател, толкова по-зле. Но разбира се, те след това в последствие от Marshall са били разработени много сладко и много готино да криви. Нали? Това също е брутално, но те базират всичко. Факта, че те базират техния първи усилвател, който е там GTM45 да речем, го базират изцяло на Bassman 59 на Лео Фендер и буквално ако сега разчленим един усилвател GTM45, който е супер чаровен, готин, ще видим един Bassman като схема. Това говори достатъчно кой какво е направил. Понеже аз съм прекарал часове и дни с тия схеми, така, даже се спомням, мои приятели ми казваха да не би правиш бомба, защото стоях и така и гледах схемите, просто сякаш че ми свираха в главата нещо. И да, определено Лео Фендер там. Но ако имам хубав Marshall и то от по-старите, плекси, въобще няма да имам никакви оплаквания. Maple или Rosewood, това е... Телето ми е Maple, искам да имам Strat Rosewood, обаче имам два Strata Rosewood и нито един не ми харесва по този начин. Така че Maple има някаква магия в това, не знам какво да кажа. Иначе Rosewood бих казал в 90% от случаите, но при Fender има някаква магия с... А и да не забравяме, че Gibson имат няколко китари, които правят back-end sides, нали, страните и гърба на акустичните китари от Maple не случайно. И то на Jumbo 200, примерно китарата, който е J200. Има един такъв projection, има такава проекция на средите, която е уникална на средните честоти. Така че тук и двете, не мога да кажа. А след 10 години къде се виждам, честно казано, не смея да погледна толкова напред. Сякаш, че аз го казах и по-рано в разговора. Кажи, ако искаш да разсмееш боговете, кажи си плановете. И никога не се е получавало така, както съм си го виждал. Така че искам да е вълнуващо, искам да съм вдъхновен, а пък какво ще правя, дали дори ще правя това нещо, не съм сигурен. Много обичам музиката, занимавам се с музика, иначе музицирам. Знам ли? Смятам, че там, където съм полезен и там, където има за мен нещо, отгоре, там ще съм.